Без много да говори. Да, само моля как иде. Но да, е истински лист да се вижда. Аз съм човек, който обича да говори навсякъде, с приятеля с хората. Какво говориш? По-точно толкова? Навсякъде. На всякакви теми? Бо, гледа! Ми се опитам. Има ли така притеснение? Гледа съм. Я ми кажете колко сърца си разбил. Какво? Гледа. Може да се каже, че... Гледа съм, нали? Защото аз съм ги разбил. Гледа съм. Моли? Какво става? Надявам се никога. Абе, ще опоиш, бе, остей сега, бе. Добре, ще ни е така с малко. Бог